планините на България ви очаква свят на душевно възстановяване. Сред тези величествени върхове откриваме не само физически подслон, но и убежище за ума. Тук уединението преминава във връзка с природата, която е жизнено важна за психическото състояние. Много проучвания доказват, че прекарването на повече време сред природата допринася за спокойствието и подобрява умственото състояние. Спортните занимания, чистият планински въздух, медитацията, йогата, спокойствието, предлагано от природата, допринасят за намаляване на стреса и изграждане на устойчивост, като носят вътрешен мир. България със своите спиращи дъха пейзажи предлага идеалните условия за тези преживявания. Нека отпразнуваме ползите от времето, прекарано сред природата. Това е пътуване към яснота, спокойствие и сила. И никога не забравяйте, че здравето е състояние на физическо, психическо и социално благосъстояние. Открийте лечебната сила на планините на Родопите.